Здравейте, приятели, в този разклад ще разгледам какъв е твоят житейски път и бъдеще. Започвам с въпроса. В каква житейска енергия се намираш в момента? В момента се намираш в много важен преходен период между приключването на един труден житейски цикъл и началото на нещо ново. Картите показват, че през последно време около теб е имало несигурност, объркване или ситуации, в които не си знаел какво да очакваш. Възможно е интуицията ти да ти е подсказвала едно, разумът друго, а реалността да не ти е давала достатъчно ясни отговори. Но този период те е променил. Ставаш по-наблюдателен, по-разумен и много по-внимателен към хората, които допускаш до себе си. Започваш да гледаш не толкова какво ти обещават, а какво реално правят. Все по-трудно ще приемаш неясни отношения, празни думи или ситуации, които те държат в постоянно очакване. Въпреки преживяното обаче не си изгубил чувствителността си. В теб все още има желание да обичаш, да вярваш и да се вълнуваш. Има част от теб, която очаква добра новина или промяна, която отново ще ти даде надежда. И точно такава промяна започват да показват картите. Десятката мечове говори за достигане до края на нещо, което вече е изчерпано. Това може да бъде ситуация, връзка, работа, начин на живот или дори твой стар начин на мислене. Нещо повече не може да продължава както досега. Но този край не идва като наказание, той освобождава място за новото, защото след него идва асото. Жезли, карта на новото начало, мотивацията и възвръщането на жизнената енергия. Пред теб започва да се отваря нова посока. Това може да бъде възможност, идея, човек, проект или решение, което отново ще запали желанието ти да вървиш напред. А осмицата жезли показва, че промяната може да започне много по-бързо, отколкото очакваш. След период на застой могат да дойдат новини, разговори, предложения или няколко събития почти. Едновременна. Нещо, което дълго време е било блокирано, започва да се раздвижва. Затова настоящата ти енергия е на границата, между старото и новото. Една част от живота ти приключва, а друга вече започва да се отваря. Все още може да не виждаш цялата картина и да не знаеш точно на къде ще те отведат следващите събития. Но картите показват, че за тази неизвестност вече има движение. Излизаш от период на объркване или изтощение и постепенно възвръщаш контрола над живота си. Ставаш по-силен, по-осъзнат и по-внимателен към това какво заслужава място в бъдещето ти. Това е енергията, в която се намираш сега. Край на стар цикъл, освобождаване и първата искра на едно ново начало. А какъв е основният житейски урок, през който преминаваш точно сега, ще видим в следващите карти. Основният урок, през който преминаваш в момента, е свързан с изборите, ти и с това да започнеш да вземаш решения според онова, което действително е правилно за теб, а не според очакванията на другите. Има усещане, че си стигнал до момент на равносметка. Започваш да виждаш много по-ясно последствията от определени решения, отношения и ситуации от миналото. Може дори да осъзнаваш защо някои неща е трябвало да се случат. Точно по този начин. Твоят урок сега е да не повтаряш старите модели само защото са ти познати. Особено силно това се отнася до отношенията с хората. Пред теб стои темата за избора между това, което сърцето ти желае, и това, което реално е добро за теб. Понякога тези две неща не са едно и също. Може да има човек или ситуация, към които изпитваш силни чувства, но животът те учи да се питаш не само какво чувствам, а и какво получавам, как се чувствам в тази ситуация. Има ли взаимност? Има ли бъдеще? Това е много важна промяна, защото вече не е достатъчно някой да ти говори красиво, да ти обещава или периодично да ти дава надежда. Ти трябва да започнеш да гледаш дали думите и действията му съвпадат. Картите показват и необходимост да поемеш по-голяма власт над собствените си решения. Възможно е да стоиш пред избор за бъдещето си и все още да обмисляш коя посока да поемеш. Но отговорът няма да дойде, ако непрекъснато чакаш някой друг да реши, вместо теб или обстоятелствата сами да се подредят. Тук животът те учи да кажеш «Аз избирам». Да избираш хората, които избират и теб. Да влагаш енергия там, където има взаимност. Да затваряш врати, зад които постоянно трябва да доказваш собствената си стойност. И да не изпитваш вина, когато поставяш себе си на първо място. Има и много силна тема за справедливостта.
Нещата постепенно започват да се връщат към своето естествено равновесие. Там, където си давал прекалено много, ще започнеш да разбираш необходимостта от баланс. Там, където си пренебрегвал собствените си нужди, ще трябва да поставиш граница. А там, където си направил правилния избор, дори да е бил труден, постепенно ще започнеш да виждаш защо е бил необходим. Това е период, в който животът те кара да бъдеш много честен със себе си. Не какво ти се иска да бъде една ситуация, а каква е тя в действителност. Не какъв би могъл да бъде един човек, а какъв е според поведението си към теб. И когато започнеш да правиш тази разлика, един много важен житейски урок ще бъде завършен, защото крайната енергия тук показва достигане до зрялост и до момент, в който вече си готов да оставиш определен опит зад себе си, без да е необходимо да го повтаряш отново. Така че основният ти урок сега е да избираш осъзнато. Да не предаваш себе си заради любов, страх, привързаност или чужди очаквания, да приемеш истината такава каквато е и да разбереш, че понякога най-важният избор в живота не е между двама души или две възможности, той е между стария начин, по който си живял и човека, който искаш да бъдеш от тук нататък. Повтарящата се тема, която е време да разпознаеш, е навикът ти да бъдеш силният човек дори тогава, когато вътрешно вече си изморен. Има модел, при който много често поемаш повече, отколкото реално трябва да носиш. Отговорности, проблеми, работа, грижа за други хора, финансови въпроси или ситуации, които изискват непрекъснато да бъдеш събран и да намираш решение. Свикнал си да разчиташ преди всичко на себе си. И точно това вероятно те е направило много способен човек. Когато имаш цел, можеш дълго и упорито да работиш за нея. Не се отказваш лесно и дори когато животът стане труден, продължаваш. Но тук се появява и другата страна на тази сила. Понякога оставаш прекалено дълго в ситуации, които изискват непрекъснато усилие от теб. Вместо да си кажеш това вече е прекалено, стискаш зъби и продължаваш. Вместо да поискаш помощ, се опитваш сам да намериш решение. А когато преминеш през поредното изпитание, почти веднага започваш да се подготвяш за следващото. Така постепенно можеш да започнеш да живееш в постоянен режим на защита, сякаш винаги трябва да бъдеш готов за следващия проблем. Точно този модел е време да разпознаеш. Не всичко трябва да бъде трудно, за да бъде ценно. Не е необходимо непрекъснато да доказваш колко много можеш да понесеш. Картите показват и тема, свързана с материалната сигурност. Възможно е в определени периоди да си изпитвал страх от липса на пари, стабилност, подкрепа или сигурност и затова да си развил силна необходимост. Сам да контролираш живота си. Това обяснява защо понякога ти е трудно просто да се отпуснеш и да позволиш на някой друг да поеме част от тежестта. Но сегашният ти урок е различен. Да продължаваш да бъдеш силен, без силата ти да се превръща в постоянно оцеляване. Да работиш за целите си, но да знаеш кога е време да спреш и да си дадеш почивка. Да помагаш на другите, без автоматично да поставяш техните нужди пред своите. И най-вече да разбереш, че приемането на подкрепа не те прави по-слаб. Тук има и много силен знак, че един дългогодишен модел вече може да бъде прекъснат. Но за да се случи това, първо трябва да го разпознаеш. Следващия път, когато усетиш, че отново носиш всичко сам, че отново даваш повече, отколкото получаваш, или че се бориш за нещо само защото си свикнал, да не се отказваш, задай си един въпрос. Наистина ли това е моя отговорност? Или отново поемам товар, който не е само мой? Защото не всеки товар, който можеш да носиш, е товар, който трябва да носиш. Какво е време да оставиш в миналото, за да продължиш напред? Време е да оставиш зад себе си живота в постоянна готовност за най-лошото. Картите показват, че определени преживявания са те научили да бъдеш предпазлив. Вероятно си преминал през моменти, в които сигурността ти е била разклатена, емоционално, материално или в отношенията с хората. И когато човек веднъж е преживял подобно нещо, започва несъзнателно да очаква, че то може да се повтори. Така се появява необходимостта винаги да държиш нещата под контрол, да знаеш какво се случва, да бъдеш подготвен, да не позволяваш някой да те изненада или отново да те нарани, но понякога тази защита продължава да действа, дори когато опасността вече я няма. Тук виждам натрупано вътрешно напрежение, мисли, които могат да се въртят отново и отново,
Особено когато останеш сам със себе си. Притеснение за неща, които още не са се случили. Представяне на различни сценарии и опит предварително да намериш решение на всеки от тях. И точно това е време да започнеш да освобождаваш. Не можеш да предотвратиш всяко разочарование, като го очакваш предварително. Не можеш да контролираш поведението на другите. Можеш единствено да решиш какво допускаш в живота си и как реагираш, когато някой прекрачи границите ти. Има и още един модел, който е време да остане назад. Необходимостта постоянно да се защитаваш. Когато дълго време си бил принуден да се бориш за себе си, започваш да приемаш почти всяко препятствие като поредната битка. Но не всяка ситуация изисква битка. Понякога най-силният ход е просто да се отдръпнеш, да не доказваш, да не убеждаваш, да не преследваш обяснения от човек, който не желае да бъде ясен, да не влагаш енергия в нещо, което постоянно те кара да бъдеш нащрек. Картите показват, че вече си придобил достатъчно опит, за да разпознаваш много по-бързо кое е добро за теб и кое не е. Затова няма нужда миналото непрекъснато да бъде твоята система за предупреждение. Вземи от него мъдростта, но не носи страха. Остави необходимостта всичко да бъде предвидимо. Остави безкрайните вътрешни разговори за това какво е можело да стане различно. И най-вече остави убеждението, че ако свалиш защитата си дори за момент, непременно ще бъдеш наранен. Защото след определен момент защитата, която някога те е пазила, може да започне да те държи далеч и от хубавите неща. Миналото вече ти е дало своя урок. Не е необходимо да продължава да определя начина, по който очакваш бъдещето. Какво ново започва да се отваря пред теб? Пред теб започва да се отваря възможност да тръгнеш в посока, която досега може би само си обмислял, но не си се осмелявал напълно да последваш. Картите показват, че известно време си наблюдавал развитието на определена ситуация и си чакал резултат. Вложил си време, усилия или емоции и вероятно си се питал дали всичко това изобщо ще даде плод. Но сега идва момент на осъзнаване. Може внезапно да разбереш какво действително искаш или да се появи възможност, която ще те накара да погледнеш на бъдещето си по различен начин. Тук има силна енергия на освобождаване от предварително написания сценарий. Новото може да изисква от теб да направиш нещо, което не си правил досега. Да рискуваш, да смениш посока, да приемеш предложение или просто да си позволиш да опиташ, без предварително да знаеш как ще завърши всичко, но има едно важно условие. Това, което идва, ще изисква твоето участие. Няма да бъде достатъчно само да чакаш. Картите показват, че ще трябва да защитиш позицията си, да бъдеш последователен и да не се отказваш при първата трудност. В началото може дори да има усещане, че новата посока изисква повече усилия, отколкото си очаквал. Но това не означава, че е грешната посока. Напротив, понякога, точно когато човек започне да променя живота си, старите обстоятелства се опитват да го върнат обратно към познатото. И тук виждам още нещо много хубаво. Новото, което влиза в живота ти, не е свързано само с външни възможности. Има и емоционална промяна. Започваш да търсиш повече спокойствие, зрялост и сигурност в отношенията си. Все по-малко ще те привличат крайностите хора, които днес са близо, а утре изчезват. Ситуации, които непрекъснато те карат да гадаеш какво се случва, отношения, в които има силни емоции, но липсва стабилност. Тук може да се появи и човек с по-зряло емоционално присъствие или вече познат човек да покаже различна страна от себе си. Но това не бих ограничила. Единствено до любовта. Тази енергия може да се прояви и като важна подкрепа, съвет или човек, който ти помага да погледнеш по-спокойно на дадена ситуация. Най-важното е, че пред теб се отваря възможност да живееш по различен начин. Не да имаш предварително всички отговори, а да направиш първата крачка и да позволиш на пътя да ти покаже следващата. Това, което идва, може първоначално да изглежда като риск, но понякога най-големият риск е да останеш прекалено дълго на едно и също място само защото ти е познато. Пред теб се отваря нов път. И този път въпроса няма да бъде дали си напълно готов за него, а дали ще си позволиш да тръгнеш. Коя е най-голямата промяна, която се задава в живота ти? Най-голямата промяна, която се задава пред теб, е преминаването към много по-стабилен период, в който започваш не само да мечтаеш за определен
живот, а реално да го изграждаш. Тук виждам силна материална енергия, повече сигурност, стабилизиране на финансите, развитие в работата или възможност да постигнеш нещо, което ще ти даде усещането, че вече имаш по-здрава почва под краката си. За някой от вас това може да бъде нова работа, развитие на собствена дейност, по-добри доходи или контакт с човек, който може да отвори важна врата в професионален план. Но промяната не е само материална. Появява се и много силно емоционално раздвижване. В живота ти може да влезе ново чувство, нов човек, предложение, покана или разговор, който ще събуди емоции, които известно време са били потиснати. И това може да се случи сравнително бързо. Картите показват ускорение, съобщение, новина, среща или развитие, което идва почти изненадващо и променя начина, по който гледаш на определена ситуация. Но преди това има нещо, което трябва да бъде преодоляно. Виждам разочарование от миналото, което все още понякога те кара да гледаш повече към онова, което не се е получило, отколкото към възможностите, които стоят пред теб. И точно тук ще бъде голямата промяна. Ще се появи нещо, което ще те накара отново да обърнеш поглед напред. В началото обаче може да се колебаеш. Може да си задаваш въпроси дали да се довериш, дали да приемеш предложението, дали да направиш крачката или да останеш там, където се чувстваш по-сигурен, не защото възможността е лоша, а защото миналия опит те е направил по-внимателен. Затова тази промяна ще изисква решение и от твоя страна. Животът може да отвори вратата, но ти ще трябва да решиш дали да преминеш през нея. Особено силно тук стои комбинацията между материална стабилност и емоционално удовлетворение. Това ми показва, че следващият важен период няма да бъде насочен само към една област от живота ти. Може едновременно да започнеш да се чувстваш по-сигурен в практичен план и да получиш нещо, което ти е липсвало емоционално. Най-голямата промяна всъщност е тази. От период, в който си гледал какво си изгубил или какво не се е случило, постепенно преминаваш към период, в който пред теб започват да се появяват реални причини отново да очакваш нещо хубаво. И когато това започне, събитията могат да се развият много по-бързо, отколкото предполагаш. Любов и взаимоотношения. Какво се случва в тази област и на къде се развива? В любовта картите показват, че зад теб стои период, който е оставил много по-дълбока следа, отколкото може би показваш пред останалите. Тук има силни чувства и привличане, но едновременно с тях виждам разочарование, умора и усещането, че в определен момент си дал прекалено много от себе си. Ако в живота ти има конкретен човек, между вас може да има силна химия, но отношенията не изглеждат напълно спокойни. Единият от двама ви може да бъде човек с силен характер, който обича да определя посоката на отношенията. И точно това понякога създава дисбаланс единият. Действа според собственото си желание, а другият постепенно се изморява да чака, да разбира или да се приспособява. Картите показват, че в някакъв момент е достигната граница. За някой това може да е била раздяла, сериозно разочарование или ситуация, след която отношенията вече не могат да продължат по абсолютно същия начин. За други това е вътрешното решение. Не искам повече любов, която ме изтощава. И точно тук започва промяната. В момента около сърцето ти има защита. Дори да изпитваш чувства, вече не си готов толкова, лесно да се хвърлиш в една връзка само защото има привличане. Наблюдаваш повече. Искаш доказателства. И най-вече искаш да видиш дали отсрещният човек действително е способен да бъде постоянен, ако си разделен с някого, или между вас има дистанция. Картите показват период на отдръпване и размисъл. Не бих казала, че всяка такава връзка непременно приключва окончателно, но ако има възстановяване, то ще трябва да бъде на различна основа. Самите чувства вече няма да бъдат достатъчни. Ще трябва действия. За хората, които в момента са сами, картите също дават интересна перспектива. След преживяно разочарование може да се появи човек, който първоначално няма да дойде с огромни обещания или драматични признания. Напротив, развитието може да започне по-скромно разговор, запознанство, съобщение или постепенно опознаване. И точно това може да се окаже по-ценно. Защото след отношения, които са носили много силни емоции, следващият ти урок в любовта е да разпознаеш стойността на постоянството. Не кой те кара да чувстваш най-силно за един ден, а кой остава. Не кой обещава най-много, а кой изпълнява.
Ако вече си във връзка, идва период, в който ще трябва да се види дали отношенията могат да бъдат изградени върху по-стабилна основа. Това означава конкретни разговори, повече отговорност и реално участие и от двете страни. Затова любовния ти живот не изглежда затворен. Напротив, но следващата глава няма да те учи как да обичаш по-силно. Ще те учи да различаваш силното привличане от истинската стабилност. И точно там може да се появи възможността за любов, която не само се усеща, но и има върху какво да бъде изградена. Работа, кариера и финанси. Какво и къде се отваря? Възможност за развитие? В работата и финансите картите показват, че си на прага на важна промяна, но тя идва след период, в който нещо вече е започнало да се изчерпва. Възможно е в професионален план да си преминал през разочарование, прекалено натоварване или момент, в който си осъзнал, че определена работа, начин на печелене или професионална ситуация вече не, може да ти даде това, което търсиш. При някои това може да бъде действително приключване на работа или проект. При други просто усещането, че си достигнал тавана на сегашното си положение и е време да потърсиш следващото ниво. Но тук има много важна подробност. Картите не показват продължителен финансов спад. Напротив, след трудната част стои една от най-силните енергии за нова материална възможност. Това може да бъде предложение за работа, нов клиент, договор, проект, допълнителен източник на доходи или възможност да започнеш нещо, което постепенно да се превърне в стабилен приход. И тук говорим за нещо реално. Не просто идея или обещания, а възможност, която има потенциал да даде конкретен резултат. Виждам също предложение или разговор, който може първоначално да изглежда сравнително обикновен, но да се окаже по-важен, отколкото предполагаш. Затова през следващия период обръщай внимание на предложенията, които идват към теб, дори ако не изглеждат огромни още в самото начало. Има и тема свързана с документи, договори, институции, официални решения или уреждане на финансов въпрос. Ако чакаш решение, одобрение, плащане или приключване на административен процес, тук има потенциал нещата да бъдат уредени, но ще бъде важно всичко да бъде ясно и коректно. Не разчитай само на устни обещания, чети условията, проверявай документите и вземай решения според фактите. Интересното е, че картите показват и период на временно забавяне. Може да има момент, в който ще ти се струва, че нищо не се случва или че трябва да изчакаш повече, отколкото си очаквал. Но това забавяне не означава отказ. По-скоро е време за подготовка, преценка и правилно позициониране преди следващата възможност. Финансово посоката е към подобрение, но не чрез случайен късмет. Парите идват чрез разумно решение, конкретна възможност и способността ти да разпознаеш кое има истинска стойност. Тук има и съвет да не позволяваш емоциите да управляват финансовите ти решения. Не приемай предложение, само защото звучи добре и не отказвай възможност, само защото се страхуваш от промяната. Прецени какво реално може да ти донесе стабилност в дългосрочен план, защото пред теб стои възможност да поставиш началото на нещо материално значимо. То може да започне сравнително малко, но има потенциал да расте. И точно това е най-силното послание за работата и финансите ти. След период, в който нещо се е изчерпало или е достигнало своя предел, пред теб се появява нова практична възможност. Въпросът ще бъде дали ще я разпознаеш на време и ще я превърнеш в нещо устойчиво, кое е важно събитие или възможност може да промени посоката ти през следващите месеци. През следващите месеци картите показват важни решения, което може да те изведе от ситуация, която вече не ти носи развитие. Тук виждам движение от едно място към друго и при някой от вас това може да бъде съвсем буквално. Възможно е да има пътуване, преместване, смяна на работна среда или решение да насочиш живота си в различна посока. При други това ще бъде по-скоро окончателно дистанциране от човек, конфликт или обстановка, която дълго време е отнемала прекалено много енергия. Важното е, че това няма да бъде бягство. Ще бъде осъзнат избор да потърсиш по-добро място за себе си. Появява се и човек със силно рационално мислене, който може да има значение за това развитие. Това може да бъде работодател, ръководител, специалист,
човек от институция или някой, който ти дава важна информация и ти помага да вземеш решение. При някой може да има документ, договор, официален разговор или решение, което отключва следващата стъпка. Но най-силното в тези карти е това, което следва след решението. Виждам много по-голяма самостоятелност. Започваш да достигаш до положение, в което разчиташ повече на собствените си способности и виждаш резултата от това, което сам си изградил. Тук има потенциал за финансово подобрение, лично постижение или момент, в който осъзнаваш: мога да се справя и сам. Преди това обаче може да има известно противопоставяне. Не всички около теб ще разбират решението ти. Може да получиш различни мнения, критика или да се наложи да се пребориш за определена позиция. Но картите предупреждават да не позволяваш на чуждия шум да те отклонява, защото след този момент идва много силно движение напред. Това е период, в който поемаш управлението на ситуацията и започваш много по-целенасочено да преследваш това, което искаш. При част от хората тази комбинация действително може да покаже автомобил, пътуване, преместване или по-често движение между различни места. При други ще се прояви като голяма професионална или лична крачка. А в края виждам разширяване. Погледът ти вече няма да бъде ограничен само до това, което имаш около себе си в момента. Може да започнеш да мислиш за друга работа, собствен проект, нов град, чужбина, пътуване или възможност, която досега ти се е струвала прекалено далечна. И точно това може да бъде събитието, което променя посоката ти. Решението да не останеш там, където вече си надраснал обстоятелствата. Първо ще трябва да избереш посоката, след това да устоиш на съмненията и чуждите мнения. Но ако го направиш, картите показват движение към много по-самостоятелна и перспективна позиция. Понякога животът не променя посоката ни чрез нещо, което внезапно ни се случва. Понякога промяната започва в момента, в който ние самите решим: време е да тръгна. Как ще изглежда животът ти след 6 месеца, ако продължиш по пътя, по който се движиш сега? След 6 месеца животът ти изглежда различно, най-вече по отношение на начина, по който гледаш на себе си и на бъдещето си. Тук виждам повече любопитство към живота, нови идеи и желание да опиташ неща, които днес може би все още само обмисляш. Може да се появят нови контакти, разговори, покана, предложение или идея, която постепенно да те насочи към различна среда. Има и много силна тема за разширяване на хоризонтите. За някой това може да бъде свързано с пътуване, чужбина, работа с хора от друго място, онлайн развитие или просто възможност да излезеш извън ограниченията, в които си живял досега. Но най-важното е, че един значим житейски цикъл вече изглежда завършен. Нещо, което днес все още заема голямо място в мислите. Или живота ти след 6 месеца може вече да няма същата власт над теб. Ще можеш да погледнеш назад и да разбереш защо е трябвало да преминеш през определени преживявания. Това обаче не означава, че всички трудности изчезват. Картите показват, че все още ще пазиш известна предпазливост. Ще бъдеш по-внимателен към хората и решенията си и няма да допускаш толкова лесно нещо, което вече веднъж те е наранило. В материален план също има тема, която изисква внимание. Възможно е все още да работиш върху финансовата си стабилност или да има разход, време на несигурност или период, в който трябва да бъдеш по-разумен с парите. Затова не бих казала, че след 6 месеца всичко ще бъде идеално. Но виждам нещо по-важно. Вече няма да се намираш на същото място. Ще имаш повече опит, повече яснота и много по-добро разбиране за това какво искаш да продължи с теб и какво повече няма място в живота ти. Има и една ситуация, която може да остане временно в изчакване. Колкото и да искаш бърз отговор, решение или развитие, ще трябва да приемеш, че не всичко може да бъде ускорено. Това забавяне обаче ще има смисъл. То ще ти даде възможност да погледнеш на ситуацията от друг ъгъл и да осъзнаеш нещо, което днес все още не виждаш. Затова след 6 месеца те виждам не като човек, който вече е получил всички отговори, а като човек, който е изминал огромно вътрешно разстояние. Една глава ще бъде затворена. Пред теб ще има много по-широк хоризонт. Ще се появяват нови идеи и възможности. Но най-голямата разлика ще бъде в самия теб. Ще знаеш много по-добре кога си. Струва да продължиш
Да се бориш и кога е време просто да пуснеш. Кога да действаш. И кога да позволиш на живота сам да покаже следващата стъпка. След 6 месеца няма да имаш непременно всичко, което искаш, но ще бъдеш много по-близо до живота, който действително искаш да живееш. И за финал картите ти оставят едно много важно послание. Следващият период от живота ти няма да бъде период, в който трябва просто да чакаш и да наблюдаваш какво ще се случи. Напротив, предстои раздвижване и определени събития могат да започнат да се случват много по-бързо, отколкото очакваш. Може да получиш новина, предложение, покана или възможност, която ще изисква сравнително бърза реакция от твоя страна. И точно тук идва предупреждението на картите. Внимавай да не пропуснеш нещо добро, само защото не изглежда точно така, както си го представил. Понякога след разочарования, човек започва да гледа на всяка нова възможност с подозрение. Може да си кажеш, това не е достатъчно. Не съм сигурен. Ще изчакам нещо по-добро. Но картите показват, че през следващия период е важно да гледаш по-внимателно какво ти предлага животът. Защото една възможност, която първоначално изглежда малка или обикновена, може да се окаже много по-ценна. В дългосрочен план, тук отново се появява силна енергия на материална стабилност. Това ми показва, че една от важните ти задачи за напред ще бъде да изградиш по-сигурна основа под себе си, в работата, финансите, дома или начина, по който управляваш живота си. Не търси само бързия резултат. Търси онова, което може да остане. Не избирай единствено според моментната емоция. Питай се, това, което избирам днес, може ли да ми даде по-добър живот утре? И когато отговорът е да, не позволявай на старите страхове да те спират. Защото целият този разклад показва човек, който постепенно излиза от един стар житейски период и започва да гледа много по-сериозно към собственото си бъдеще. Няма да получиш всички отговори наведнъж, но ще получаваш възможности. И понякога точно една от тях е достатъчна, за да промени цялата посока. Затова финалното послание към теб е: не стой толкова дълго загледан в онова, което животът не ти е дал, че да пропуснеш онова, което вече се опитва да постави пред теб. Бъди отворен за новото, но избирай разумно. Действай, когато моментът го изисква. И изграждай бъдещето си върху хора, решения и възможности, които имат истинска стойност. Защото житейският ти път не е предварително написана история, която просто трябва да наблюдаваш. Всеки избор, който правиш днес, участва в създаването на това, което ще наречеш свое бъдеще. А ако искаш лично да разбереш какво показват картите за твоя житейски път и бъдеще, можеш да поръчаш свой личен разклад от линка, публикуван в профила на страницата ми